Здравейте, намираме се на старта на трасето на републиканският шампионат в град Панагюрище с, разбира се, Илия Царски, който е от град Панагюрище и стана републикански шампион тази година. Здравей! Здравей, Ива! Изключително си атрактивен, искам да ти кажа. Много ми харесваш. Да, много ми харесваш. Направи ми силно впечатление твоето облекло. Това облекло е задължително за всички пилоти, без значение дали във Формула 1, дали в рали шампионатите. Той е изработен от специални материи, които са негоряеми и са задължителни да се използват от автомобилните състезатели. Очакваш ли да спечелиш? Да си кажа честно, да, защото бях много сигурен в себе си и в екипа как подготвя автомобил. И последните две състезания просто доказахме, че, може би ще прозвучи малко нескромно, доказахме, че ги умеем тия работи като екип. Може би това беше една от така жадуваните титли, която очаквахме целия мой екип дълго време. Трудно ли беше? Бих казал, че много трудно, защото тази година автомобилите са освободени и надхвърлиха около 600 конски сили. С каква кола спечели? С един уникален автомобил, който ускорението му от 0 до 100 около 2,3, 2 до 2,5-6 секунди горе-долу. Тази година в Гърция на писта Серес направихме рекорд. Това е гордо за мен и за екипа ми. Колко пъти си губил и колко пъти си печелил? Повече ми са победите, отколкото загубите. На победите се радваме и дори нямам търпение да започнат сега награждаването на пилотите и да започнем един цял месец с екипа ми да празнуваме победата. Казваш с екипа ми, някоя жена ще вземеш ли със себе си? За сега още не съм решил. Аз съм толкова ангажиран с състезанията, с автомобилния спорт, че не знам какво да ти отговоря за себе си в личен план. Все си мисля, че моята половинка от живота е екипа ми, автомобила. Ти си все още ерген, да, което е много нетипично. Което не звучи добре. Известен хубав мъж, не си женен, нямаш деца. Времето изобщо не го усетих. Може би пропуснах момента, за съжаление. Все още съм настроен на вълна автомобили, състезания, шампионски титли, рекорди. Миналата година не успя да станеш републикански шампион. Тя самата година още в началото тръгна много тежко, с една много тежка катастрофа в Велико Търново, в която аз едва оцелях. Мой колега ме закачи леко отзад, не казвам, че умишлено, аз се завъртях и се врязах в един стълб с около 170-80 км. И оттам тръгнаха всички проблеми. Бях приземил над таван, така че изобщо не помня как съм стигнал и съм влезнал в тази ситуация. Бях малко в някаква комоция, но си спомням кога излезнах и усетих, че по мене няма никакви наранявания, няма никакви проблеми. Докато стана тази катастрофа, ние останахме без автомобил, защото той тотално беше смачкан. И до ден днешен не можем да си вземем парите от страхователите, с които водиме едни тежки дела. Най-накрая, мисля, че много скоро ще се произнесе съда в наша полза, тъй като разбраха, че всъщност застрахователите бягат отговорност да платят. Ние трябваше да намерим нови пари, една сериозна сума, за да продължим да изпълняваме договорите на рекламодателите. От малък колецът ти страст, може би наследствено. Да, може да се каже, да. Всичко идва от баща ти, така ли? Баща ми беше един от откривателите на този спорт в България. И до ден днешен много ми помага, брат ми също. Кога за първи път се качи на такава кола? 17 години и половина. И тогава и първата ми победа в първото състезание. Единственото нещо, за което съжалявам, че тази кола я няма и не успяхме да я съхраним, така да спим в бокса, също да се сещам откъде съм тръгнал. А за какво мечтаеш още? Най-вече да съм здрав и още дълги години да мога да състезавам, защото това е моят живот, това е моето хоби, а и моят бизнес. Аз съм изключително любопитна обаче вече да влезем в тази кола. Оле, много стегнато бе.
Интересно ми е, по-безопасно ли човек да се вози при пилот, отколкото при някой нормален? С 160, 70, 80 км този автомобил няма никакъв проблем да се удариш. С колко? Ще повърна. Устиска, бе, човек, устиска, аз не мога да повярвам. Не бе, много пас. Само това въртене тук ще да повърна направо. Направо искам да кажа, че сериозна работата. Искам да кажа, че сериозна работа. Тая работа не е като на Не е смешно. Човек, Хора, с това въртене щях да повърна съвсем сериозно. Искаш още да караме или не? Не, няма.